Selamun aleyküm. Merhaba Berat. Скъпи дами, първо бих искал да ви поздравя с празника, да ви пожелая много здраве, много любов, много усмивки и дръжте малко по-здраво момчетата, защото понякога кривват от правия път. Нали така? А вие знаете как. Скъпи брати и сестри, скъпи депесари, скъпи симпатизанти, на прага сме на най-важните избори след 89-та година. Казваме най-важните избори, защото асоциацията с тогавашните времена е много силна към днешно време. Особено във Венец, а и в България като цяло. 89-та година някой си мислеше, че с репресии, с страх, с репресиите на властта може да ни унижава честта, достоинството. Мислиха си, че могат да ни отнемат имената, вярата, идентичността. Само те така си мислиха. Е да, успеха да сменят документите за самоличност служебно, по начин по който искаха. Но нашите имена са записани в душите ни и никой не може да ни ги отнеме. Затова 89-та година под ръководството на доктор Ахмед Доган бяха организирани мирните майски протести, срещу които репресивната машина изкара танкове и автомати. Имахме жертви. Но успяхме. Победихме в името на името, в името на честта, в името на достоинството, в името на свободата, в името на демокрацията, защото това беше причината за падането на комунистическия режим и да се установи демокрация в нашата родина България. Ние го направихме тогава. Но не само свалихме тоталитарния режим. Ние зададохме и посоката за развитие на България. По-опитните хора помним. 91-а година от трибуната на Народното събрание Движението за права и свободи заяви, че мястото на България е в Европа и пътят към Европа минава през Босфора. Така ли беше? Днес това е факт. За наша чест, за наша гордост, 2004 година, когато бяхме във властта, България стана член на НАТО. 2007 година, когато участвахме във властта, България стана член на Европейския съюз. Сега, разлика обаче има ли? Има. Тогава, ако се борихме против тоталитарния комунистически режим, днес трябва да свалим модела на омразата, арогантността, агресията и авторитаризма и в България, и в Венец. Това трябва да направим днес. Но освен, че трябва да премахнем страха и агресията, която се сипе срещу нас, ние задаваме и посоката. Отново. От 5 години повтаряме, че нашите приоритети са чист въздух, чиста вода, чисти храни, чиста енергия.
т.е. чиста зелена икономика, високи технологии и включване на свободните и активни граждани в политиката. Призовавахме основните партии да седнат на масата на база партийните приоритети, да определим приоритетите на държавата, за да има ускорено развитие в страната. Никой не дойде да сяда на масата. Нали знаете защо? Нито имат приоритети, нито имат визия, нито имат програма за развитие на страната. Но те много добре знаят. Движението за права и свободи е единствената партия, която има програма за ускорено икономическо развитие на България. А това сме го доказвали в периодите, в които сме били на власт. Само допреди малко слушахме господин Цонев с икономическите показатели. 2001 година идваме на власт при борч 17 милиарда и половина. След 8 години излизаме от властта и оставяме само 1 милиард и половина борч. 16 милиарда сме върнали. Но как? Чрез инвестиции и развитие на икономиката. За една година тогава имаше 10-12 милиарда лева инвестиции в българската икономика. Днес колко са инвестициите? Аз ще ви кажа. Нула. Защо? За да има инвестиции, инвеститорите искат сигурност за инвестицията. А не сутринта да говорят едно, след обяд второ, вечерта трето. И да лъжат. Да сменят правилата през час. Държавните органи да не функционират. И да има еднолично управление на Бойко Борисов в държавата. Нали го знаете? Няма органи. Всички органи са унищожени, държавните органи. Единственият управляващ в държавата е Борисов. Там няма и министри. А за институциите да не говорим. Той воюва с президентската институция, а председателя на Народното събрание, нали знаете как я нарича? А те и сами себе си по този начин оценяват. Той казва, вие сте прости и аз съм прост. А за председателя на Народното събрание казва, тя е проста. Така се самооценяват, за да дойде времето професор Елчев да оцени кой стои начело на държавата и какви хора са те. Прилича ли ви малко на Венец? Нали? Усмихвате се, прилича. И тук има един Бойко, Бейзат. Горите ги има като мирас, като наследство. Ама те са държавни. И един ден ще се търси и сметка, нали знаете? За държавните служители и лесничеите, които искат да се правят на партийни функционери, от тук им казвам. 5 април ще се оцени кой иска да бъде партиен функционер и кой иска да е на държавна служба. Защото в България има закон за държавния служител. А не с задачи ти 20 гласа, ти 30 гласа, ти 50 гласа и лесничейте да дерибействат, а Бейзат да си мисли, че той е и властта, той е и бизнеса, той е работодателя, той е всичко. Живеем в 21 век в демократична България. На Бейзат от тук мога да му кажа, вашите репресии не могат да оплашат гордите и достойни жители на Венец и на Шумен. Нас, тоталитарната власт на Тодор Живков не можа да ни оплаши. Неговия пазач ли ще ни оплаши или слугата на пазача? Защото 89-та година с голи ръце свалихме тоталитарния режим. Да, дадохме и светни жертви.
Allah rahmet eylesin şehitlerimize. Mekanları cennet olsun. Не бяхмез голерецема, къде беше Борисов тогава? От другата страна на барикадата и държеше автомат в ръцете си. И днес той ми говори за възродителен процес. А неговия заместник-председател на парламентарната група излезе от трибуната на Народното събрание и казва: такива събития не е имало и тези хора са се самонаранявали. Ние сме се били самонаранявали 89-та година, 85-та година, 75-та година, 73-та година, 72-та година, 64-та година. Ние сме се били самонаранявали. И днес казват: ето ние сме толерантни и при нас има турци. Имаме и народни представители, и ги правим и министри. Да ви кажа как ги правят и защо ги правят. Защото и в комунистическия режим имаше едни турци сложени като табела и фар за оправдание за репресиите. До сега имаха един турчин там, той май половин. Вежди Рашидов. Назначиха го и министър на културата. Нали знаете какъв е резултата? С много труд, мъка и усилия разкритите театри в Разград и в Кърджали, а кърджалийският театър носеше името на майка му, с неговия подпис бяха закрити. Затова ги имат турците в ГЕРБ. И затова ги ползват. Да закрие театъра, който носи името на майка му. И тук сега ще излиза Бейзат и ще казва: моят син е кандидат. За какво? За репресии върху хората. Нас тоталитарният комунистически режим не може да нас спре. Камо ли слугата на пазача на Тодор Живков? Няма да позволим това. И за това ситуацията в Венеца, която е такава, тя и в държавата е същата. И в държавата има една авторитарна власт и всички органи са елиминирани. Ще ви дам още един пример, защото се намираме в духовния, културния, академичния, икономическия център Шумен като регион. 8 години внесените учебници за изучаване на турски език бяха внесени за одобрение в Министерството на образованието. И 8 години никой не иска да ги погледне дори, за да изучават нашите деца майчиния си турски език в нашата родина България. А това е гарантирано в Конституцията на нашата родина България. Там пише: ползването и изучаването на майчиния език е гарантирано от държавата. И да ви кажа как се гарантира. 8 години не ги одобряват. Тогава по решение на партията намерихме законната възможност внесените за одобрение учебници да ги отпечатаме като учебни помагала и по партийна линия да ги раздаваме. Да има нашите деца от какво да учат майчиния си език. И тогава потом в колата и чувам тогавашния образователен министър да казва: партийни централи са раздавали някакви учебници и те ще ли да правят разследване. Знаете ли какъв беше резултата? Веднага му звъннах и казах: не да прави разследване. Учебниците са издадени от Движението за права и свободи,
адреса ни е София, Стамбулински 45А. Аз съм денонощно в централата да заповядат на проверка. Няма проблем за проверките. Но има ли държава, има ли конституция в нашата държава и кога неговото министерство ще одобри нашите учебници? И какво трябва да направим ние, за да бъдат одобрени внесените учебници? Резултатът знаете ли какъв беше? До края на 18-та година учебниците ги одобриха. И всяка година, май месец, Министерство на образованието внася програма за отпечатване на всички учебници за одобрение в Министерски съвет, защото по закон учебниците са безплатни и държавата е ангажимент да снабдява децата ни с учебници. Гледаме списъка, учебниците за изучаване на турски език не фигурират в този списък, въпреки че ги бяха одобрили. Отиваме една делегация на среща при министъра, а казват технически пропуск. Има процедура сега преди решението на Министерски съвет, само да бъдем сезирани, то ще се поправи, законът е ясен. Резултата знаете ли какъв е? Централата на Движението за права и свободи пусна сигнала до Министерски съвет и законовите разпоредби. Резултата. Излезе решението на Министерски съвет без учебниците за изучаване на турски език. Веднага след решението на Министерски съвет, Централното оперативно бюро на ДПС взе решение. ДПС ще отпечата учебниците за децата за изучаване на турски език и така го правим. Тогава аз задавам въпроса. Бейзат по-различен ли ще бъде от Вежди Рашидов в ГЕРБ, редом до министъра на образованието в листите на ГЕРБ? За какво да е там? За да пречи да изучаваме майчиния си език? За да развиваме културата и традициите си, духовността си? За това ли е там? И да правят репресии върху хората? Няма да го позволим. И за това, ако за 10 години пребиваване във властта на ГЕРБ, това струва 20 милиарда борчове за нашите деца, моят призив е да се обединим, защото Движението за права и свободи има програмата за ускорено икономическо развитие на страната. С нови технологии и инвестиции в България да разкрием работни места, а не нашите деца да търсят препитание някъде в чужбина. Да тръгнем да връщаме борчовете на Борисов, които той ги раздава от джипката, безразборно и безконтролно. За да не плащат нашите деца и нашите внуци борчовете, които продължават да ги трупа, Бойко Борисов. Това трябва да направим на тези избори. За да има бъдеще в нашата родина за нашите деца. За да има ускорено развитие на България. За да не завещаем на нашите деца и внуци последното място в Европейския съюз, а да имат достоен живот в България за всеки български гражданин. Аз ви благодаря, но имам един въпрос. Ще го направим ли? Ще победим ли страха? Кой е номера? Абе, докус, бе. Нали знаете онази песен? Знаете ли? ДПС-и ики гözüm kapalı bulabilirim. Докузу ики гözüm kapalı bulabilirim. Знаете ли? Знаете, да, браво. Ще пеем след малко заедно. Аз ви благодаря. Желая ви много здраве, много разум, много сила, много единство
и на тези избори с номер 9 да победим страха, да победим простотията в държавата. Благодаря ви, бъдете живи и здрави! Саулон Барулон! ДПС! ДПС!